Здравейте, ние сме конструкторско бюро Фотоника и се радваме, че спечелихме наградния фонд от 10 000 лева на Постбанк, с който целим да завършим Планетариум Андромеда, проект, който започна още миналата година и се надяваме вече до края на тази година да може да отворим врати за посетители, за деца, възрастни и всеки, който иска да научи повече в сферата на астрономията, космоса и физиката. Това, което градим, е един иновативен комплекс, който ще се разположи в София, единствената европейска столица без планетариум и вярваме, че много хора ще имат интерес към него. Благодарим за подкрепата и доверието, които Постбанк ни оказаха. Merci!